Хей, хора. Hey guys. Не знам на какъв език да говоря вече. Днес реших, че ще снимам a day in my life of Freshers Week, I guess. Basically, ще ви взема с мен един ден от седмицата по време на юни Freshers. Хора, няма да ви обяснявам в каква точно конструкция в момента съм си поставила към. Мале, не трябваше да светкам. I look like a little like damn. Това, което се опитвам да кажа от вече 10 минути е, че днес имам да правя много неща. Днес е relatively busy, relatively chill day. Тъй като още е Freshers, главно ще излизаме. Трябва да си напазарувам, да си изхвърля бокука и да си подредя стаята, а веднъж и завинаги. Просто не знаете какво е. Всеки ден тук преподреждам. Като начало, нека си изпием хапчетата. Витамините, гайз, витамините, не хапчетата. Бюрото ми е пълна кочина в момента. Какво се случва тук? Днес всичко ще бъде оправено. Neutrogena SPF. Моля те, фокусирай, моля те, фокусирай, моля те. Този продукт so good. Eye cream, which is also bombastic. Нали знаете, че славата на Лондон е, че много крадат телефони. И аз тук се научих отново да си използвам из Body Yadi. Това ми е телефона на ръката, без да могат да го вземат. Между другото, тази сутрин ме събуди Дара. Защото, както знаете, тя живее на 5 часа от мен. Кралицата, тя си лягаше. Реши, че аз ще трябва да ставам. Просто ме извънна. Последен много essential step, хора. Може ли това е специално обращение към всички в дискотеката? Може да нормализираме това да се използва тестостерон в дискотеката. Моля ви. Make it a habit. Достатъчно съм се правила на интересна. Staying at home fit, този Stranger Things Switcher, мерси. Искам да ви покажа най-новото ми попълнение към гривната, към Пандората. Stranger Things сърчице, което Неда ми подари. Така че shout-out на Неда, най-яката. Сега отидем да си направим кафе и чай. Няма никой в кухнята, хора, явно съм. Само аз, лудата станала в толкова часа. Shout-out на Дара. Хора, тук що видях в хладилника някой е мил препнал бомбастик, песто паста. Днес е облачно. Така ми изпълва душата, защото днес е петък. And it's only meant to be облачно в ден петък през есента. Taste test. Хора, между другото, единственият проблем, който имам в момента е, че малко ме боли гърлото. Сега ще пия кафе, след това ще направя чай и ще оправим този проблем. Също в кухнята нямаме столове, а трябва да имаме столове, защото в момента просто всички ядем на ето тези дивани, там има още един. Но няма как да се съберем. Най-вероятно ще отида малко да грайндим. And then I'll be back. Хора, до сега грандих малко и сега правим ройбос. Гърлото ми не се подобрява. Леко имаме проблем, защото аз току-що осъзнах, че съкъснявам и няма да успея да се оправя на време, защото в момента трябва да отидем на брънч meet and greet. В началото на седмицата трябваше да отидем на една закуска. Пишеше, закуската е от 9 до 11, при което ние отиваме в 10 и нямаше нищо останало, освен някакво кафе, което в смисъл I appreciate it, обаче it's not enough. За този брънч искаме да сме там as early as possible. Вижте ми колко ми е сладко леглото, by the way. Тези дънки с този пуловер. Okay, guys.
Fit check. Okay guys, we have flatmates. So, hey. I'm Stella. I'm Ashana. And now we're going to brunch and we're gonna get that food. Yeah, we're gonna get not missing it this time. Yeah. So cool. Oh, thank you so much. Thank you. Oh my god. Yeah, nice to meet you. Guys, we just got here. Тоест не, we just got. Тук ще пристигнем. Oh, nice. Има от любимите ми chicken сандвичи, хора толкова съм excited to try them. You don't even know. Ще ви ги снимам сега. The best thing ever, chicken barbecue, guys. Chicken barbecue. И пенем с такива сушени домати. Хора, сега се оправих. Махнах си лака, защото тонците ми бяха почнали да се белят и ме дразнеха. В момента се оправям, за да ходя до Теско. Hey guys, we're out. No, they're going. Okay. So they're all women in STEM or something, and they're going to this games thing. What is it? Yeah, okay. And I'm just going shopping, and I'll head back. Само искам да кажа, че мразя Теско от дъното на душата си. Lidl on top. Имаме две пълни турби. И в момента се прибираме. Така че ще ви направя анбоксинг в кухнята. Анбоксинг на това, което си купих. Shout out to Samia for putting me onto these because oh my gosh, they ate. Hi! Yeah, I am. Yeah, of course, come here. Have you tried them? No. They're so good. Samia gave me one yesterday. We have like an Indian version of this. Yeah, we have a Bulgarian one, but oh my gosh, these Really? are so good. Yeah. Тук ще си направих второто кафе за деня, защото до вечера ще излизаме и трябва някакси да се оцелее. И в момента си купувам пантофи, защото не мога да продължавам да нося джапанки с чорапи. Трябва да излезем уж в 4:50, в момента е 4:39, аз тук ще си направих кафето, няма да се случат нещата. To have everything. And I've got a fucking actual handle on my bathroom door, which no one else seems to have. Yeah, it's like a metal I handle. don't think I got. Oh, stool. I think. I got a stool. I finally got a step stool. Искам само да appreciate колко е красив този кампус and everything. And yeah, Хора, това е the saddest slice of pizza I've ever seen. Yeah. It's kind of disappointing, not gonna lie. Be scanny, man. Guys, help! That was the most embarrassing thing I've done. It was so fun. So fun. Let's do it again. Period, now we can go! Има 3 часа, докато трябва да... 3 часа, докато трябва да излезем. В момента гледам Игри на волята и говоря с братовчетка ми. Ето я най-яката кралица. И си налакирах тези ногтите. Hey guys, we're making dinner right now. We're so Dead. yeah, and half sick. Anyways, Stuff on our throat. I think we probably have the same thing. it's not. I don't think it's flu. I'm making a hot chocolate. So nice. In my Stranger Things mug. Yeah. Look at the view, guys. The view is keeping me alive. The only walk home is keeping me walking. Yeah. Okay, I'll be back when the dinner is ready. Hey guys, this is Nala and Avi brought her in. Now they're gonna heat something up. She also kind of lives here. Yeah, She this lives is in our our adopted flatmate. Ядох си храната току-що. И си направих салата. И сега... сега да разберам да излиза. Hey, we have guests over now. And we're pre-gaming for going out. My flatmate's vlogging. Meher, do you want to say hi to the vlog? Dubai. Hi, best friend from Dubai. Her name is Meher.
Hey guys, we're heading back from the party that wasn't as lit as we thought, guys. It's 1:45. And we're gonna make hot chocolate with bourbon. Yeah. Which, guys, oh my gosh, let me put you onto this. These are, oh, actually, I did an unboxing of my groceries today and I showed it to you guys. So yeah, we're gonna try the cookies. But look at the view. Oh my gosh, look at the look at the clock on the Big Ben. And this side. Oh, imagine living in London. Oh, this side is better at night. British accent. Oh, British. Right, right. Yeah. It's so cool. It's so pretty, guys. Back in the kitchen with the hot chocolate. Okay. Let's dip it. And then... Does it soak? I think she should have battery, right? Yeah. I don't know how she got charged though. She said that she'd run out, I thought. I think she said she had like a power bank. Please be her. Please be her. Sounds like... Oh my god. I was so hot. Firstly, who called? Yeah. Secondly, is Stella back? Because my phone died. 2:13. Дори не е толкова късно, но просто съм толкова изтощена днес. Беше доста eventful day, мисля, че влучето ще се получи окей.